Продължаваме с, за съжаление, една неприятна история. Агресия в София. Млада жена сигнализира в социалните мрежи, че непозната я е нападнала с шило. Инцидентът станал на улица близо до болница Пирогов. За щастие пострадали няма. Ясно ли е коя е нападателката и има ли и други потърпевши? Петър Антонов работи по темата. Здравей, Пепи! Здравей, Мария. Става въпрос за млада жена, добре позната не само на полицията, а и на десетки други граждани в София, които по някакъв начин са станали потърпевши от нейни действия. Част от тях тази сутрин са тук при нас, но първо към Красимира Пенчева, която е майка на 7-годишно дете. Добро утро, госпожо Пенчева. Добро утро. Разкажете ни какво се случи с вас. Вашето дете е станало обект на агресия от страна на тази жена. Да, точно така. Беше преди около 2 месеца, но понеже видях тази публикация в групата Забелязан от София, видях, че става въпрос за същата жена, която така, друга жена беше се оплакала, че е нападнала с шило. И веднага разпознах, че става въпрос за същата жена. И се сетих за случката, която стана. Пресичахме улица Геомилев с Венера, една малка уличка нагоре. Тя беше точно на ъгъл между двете улици, за станала въпросната жена. И бях с двете ми деца, едното е на 2 годинки по-маничко. Това е въпросното 7 годишно, обаче и привлече вниманието, не знам поради каква причина. И почна към нея да много грозни думи, да я обижда, да я нагрубява, и детето страшно много се разстрои. Аз се разстроих като нейна майка и много така неприятно ми стана. Почнах да защитавам детето си. Как успяхте да защитите вашето дете? Ами просто казах да остави детето ми на мира, че няма право по този начин да й говори, така да престане, че това е супер така грубо и невъзпитано от нейна страна. Обаче тя повтаряше все едно и също и разбрах, че жената не е добре наистина. Просто ментално нямаш как да се разберем, нали, в тази ситуация. Веднага така решихме бързо така да с бърза крачка да продължим, за да не стане нещо. Продължите пътя си. Благодаря за този разказ. Иляна Илиева също е при нас. Кажете ни, вие на какво сте станали свидетел? Здравейте. Значи, видяха преди около 4 седмици, мина покрай тротуара, почна с обидни епитети и така нататък. Продължи си. Понеделник влезе в магазина, започна да му обижда, изплюси на земята, каза да ме запомниш коя съм. И в този момент влезе един господин, на който благодаря, изгоня навън, смисъл напусна магазина, след което видях публикацията в Фейсбук за въпросното момиче, което тя се опитала да намушка с шило около Пирогов. Дадохте ли вие след вашия случай сигнал в полицията? Не, за което много съжалявам. При нас и Тони Влахов, човек, който става свидетел на подобен вид нападение, но успява да помогне на друг човек в този момент. Разкажете ни какво видяхте и как помогнахте? Добро утро. Ами, случката беше следната. Бях спрял на тротуара срещу аптека Ремедиум. Изчаквах там. И точно стана до моя автомобил. Горепосоченото момиче агресивно нападна една дама, която я плюеше, замахваше с нещо. И понеже съм я виждал и друг път, горе-долу съм наясно, нали, живея също в този квартал, за мен беше ясно, че тя не е добре психически. И веднага разпознах. Господин Влахов, вие сте бивша полицай служител на реда. Как трябва да се действа в такива ситуации? Чуваме, някои хора са подали сигнал, други не са подали. Кое е най-важното в такъв момент? Най-важното е в такъв момент, когато има такива случки, да се подават жалби в полицията. Полицията няма как да разбере какво се случва по улицата. Хората трябва да дойдат да пишат, за да може да има някакви материали, върху които да се работи. Въпросната дама, всъщност, която и помогнах тогава, я отървах, трябваше просто да отиде в първорайонно и да подаде жалба, защото дамата беше изключително агресивна. Аз съм бил в този момент там, но друг човек няма да има някой път и няма как да помогне. Добре. Много ви благодаря. Много накратко съвсем Християн Георгиев, който също е станал свидетел на подобно. С няколко изречения, много накратко, моля ви, кажете ни вие какво видяхте. Добро утро. Аз съм от името на моя близка, която ми се обади шокирана, тъй като е станала жертва на непредизвикана вербална агресия, съответно препречване на пътя на място в град София от въпросното лице. Впоследствие я разпозна по постове и снимки, публикувани в Фейсбук, и ме помоли да дойда, тъй като тя все още преживява шок, помоли ме да дойда от нейно име. Дава ли тя сигнал в полицията нещо? Има ли действие след този случай?
не е подала сигнал, защото не се е стигнало до физическа агресия към нея. Единственото, което е спасило, е възможността да се скрие в близкия магазин. Благодаря. Много ви благодаря за този разказ. От СДВР заявиха в официална позиция за БТВ, че по повод случаят, с който започнахме в началото на 3 април, има подаден сигнал за жена в неадекватно състояние. На място е изпратен полицейски екип, който е задържал жената. Впоследствие обаче тя отново е освободена. Причината е, че няма места за хора с психични отклонения. Това е основната причина подобни хора да все още да има по улиците, заявиха от СДВР за БТВ. Ние обаче ще продължим да следим този случай. Мария.